Roblox. Сигурно това име ви носи много спомени. Как просто играете с приятели или сами. Но както и да е било, сигурно е било хубаво. Здравейте хора, днес ще поговорим за по-сериозна тема. По принцип преди не съм правила тези рантове. То дори не е рант. Просто за ситуацията с Челп. Както виждате, направила съм си името на 31 Фриз Челп. И ако не знаете защо Фриз Челп, по принцип Roblox заплашва с Челп да бъде осъден за еди си колко пари, задето хваща педофили в Roblox. Това е наистина отвратително Roblox. Имам предвид, имало е толкова много пъти ужасни хора в Roblox, като Теди или такива, които са правили ужасни неща в Roblox, а през цялото това време никой от отборът на CEO на Roblox по защита за как беше, не е направил нищото за това. А пък точно хората, които правят тези неща, да спрат тези педофили, които са в Roblox, биват наказвани. Това просто не е честно. Можем да съберем Девид Базуки да стане директор на CEO-то на Roblox по защита, защото този човек буквално подкрепя тези педофили в Roblox, като спира тези хора, които наистина махат тези отвратителни хора от платформата. Това е детска видеоигра, не само това, но и Roblox буквално мисля да позволят онлайн дейтинг в детската им видеоигра. Това е просто отвратително. Можете да помогнете. Сложете си някаква тениска за Фриз Челпи. Нека да направим това видео по-популярно. Имам предвид повече хора да чуят за това. И чао!